Здравейте от мен отново. Започвам с уроците, за които ви споменах. Значи първото, с което ще се запознаем, с определение на подходящия размер кукичка. Така, взимаме една кукичка, слагаме конеца така. И виждаме, че кончето е почти излязло от гигичката и е изпълва нацяло. Като така определяме, че тази кукичка е прекалено малка за този конец. Взимаме втора кукичка. Слагаме пак така. Като виждаме, че гигичката е доста по-голяма от конеца и конеца потъва много надолу. Ето. И така виждаме, че тази кукичка е доста по-голяма. Вземаме трета. Много правим така. И виждаме, че този път вече това е правилната кукичка, с която трябва да плетем с този конец. Така. Започваме с синджир примки. Правим ето така. Конеца. Промушваме кукичката ето и тук. Захващаме конеца, който стърчи тук. Ето този. Така. И изтеглим. И продължаваме с синджир примките. Една, две, така. Захващаме конеца, изтегляме. Захващаме, изтегляме. Захващаме, изтегляме. Захващаме, изтегляме. Захващаме, изтегляме. Захващаме, изтегляме. И така. Това са така наречените синджир примки. Ето така трябва да се получи. Продължим с ниския пълнеж. Пропускаме първата дупчица и вдеваме във втората. Така. Издърпваме конеца. Се получават две бримчици. Изтегляме. Бодем в следваща дупчица. Дърпваме конеца. Две бримчици и сплитаме двете заедно. Вземаме конеца. Бодем, изкарваме бримка и сплитаме двете заедно. Бодем, вземаме конеца, две бримки и сплитаме заедно. Бодем, изтегляме конеца, две бримки и сплитаме заедно. Бодем, издърпваме конеца, две бримки и сплитаме заедно. Още веднъж. Бодем, издърпваме конеца, две бримчици и сплитаме заедно. Ето така се получава ниския пълнеж. Сега да видим как се получава и високия пълнеж. При високия пълнеж намятаме веднъж, отдолу намятаме веднъж, бодем в следващата дупчица, издърпваме конеца и ни се получават три бримчици. Изплитаме първите две, остават две, изплитаме и тях. Още веднъж намятаме, бодем в следващата дупчица, изкарваме конеца. Имаме три бримки. Изплитаме двете и още две. Още веднъж намятаме, бодем в дупчицата, издърпваме конеца, изплитаме две бримки и още две. И последно намятаме, бодем в дупчицата, издърпваме конеца, изплитаме две
и още 2. И това е високият пълнеж. Ето. Сега да видим как става с двойния висок пълнеж. При двойния висок пълнеж има два пъти намятане. Веднъж намятаме още веднъж. Бодем в следващата дупчица, издърпваме коница и ни се получават 4 примки. Изплитаме 2, след това още 2 и остават още 2. И още веднъж. Веднъж намятаме, втори път намятаме и бодем в следващата дупчица. Получават се 4 примки. 2 примки изплитаме. Изплитаме още 2 и накрая още 2. Още веднъж. Веднъж намятаме, втори път намятаме, бодем в следващата дупчица 4 примки. 2 примки изплитаме. Изплитаме още 2 и още 2. Това е 3 пъти по 2. Още веднъж намятаме намятаме втори път, бодем в поредната дупчица, издърпваме конеца и ни се получават 4 примчици. Изплитаме 2, изплитаме още 2 и още 2. И това е двойният висок пълнеж. За сега ще приключим с това и ви пожелавам хубав ден и ако ви харесва, поставете лайк и ще се видим следващия път. Благодаря ви за гледането.